Около 5 години вече станаха почти 6, се занимавам с онлайн маркетинг под една или друга форма. Като се опитвам да покривам основно SEO и PPC, от време на време и някои други канали, като Facebook напоследък, явно е доста популярен. Основно обаче спадам по inbound маркетинг каналите, които днес ги водят така наречените безплатни в кавички канали, тъй като са може да се рекламирате там без нуждата да правите платена реклама, само че изисква инвестиция вашето време или на някой друг от екипа. Конкретно за локалното търсене и Google, това е нещо, което тепърва навлиза в България, поне по мои наблюдения и на колегите. Има го може би откакто има Google. Всъщност и може би всеки от вас е правил нещо локално, правил локално търсене, търсейки най-малкото, да речем, ВИК услуги или PVC дограма в София, примерно конкретно. Това е локално търсене, тъй като е таргетирано до дадено място. От Google явно са видели, че има тренд в това нещо и решават да разработят, да го улеснят на потребителите. Това е тяхната идеология. Откъде идват повечето локални търсения? Според това е едно проучване на Sempo от миналата година, чакаме за 2013 да излезе. Според тези данни, за момента десктопите водят все още като основни устройства, които се ползват за търсене, но тенденцията с покачванията, това е по проекция и очаквания на, мисля, че над 1600 агенции бяха, мобилното до около 2-3 години да надмине десктопите. Това мисля, че вече се случва, всички го виждат. Днеска в залата, мисля, че над 80% имат смартфони или таблети или там нещо от мобилния свят. Самото проучване е доста дълги страници, може да бъде намерено на този линк по всяко едно време. И е добре да го разгледате, само че там е показана световната тенденция. В частност са наблегнали повече на щатите, там пазар е най-голям. За България така и не можах да намеря данни. И се надявам някои от колегите скоро да изкарат, защото наистина е интересно да се види какво всъщност се случва и в България, защото ние следваме основния тренд световен, но обикновено закъсняваме до около няколко години понякога. Напоследък е по-бързо. Конкретно едно от най-пресните проучвания за Google и мобилните потребители, тъй като се очакват те да са основни, които генерират локални търсения, излезе в началото на този месец и наистина е много прясно. Участниците вътре са над 6600, което дава доста ясна представа всъщност как се държат мобилните потребители в интернет, поне според тези, които са участвали. И проучването дава много интересни данни, че повечето хора се намират в къщи, когато извършват локални търсения през мобилните си устройства. И в близо до тях има персонален компютър, стационарен или някакво, може би и таблет. Говоря, ако търсите телефон. Което им позволява да правят търсенето си още по-навътре и да правят проучване на това, което са намерили най-малкото. Което пък значи, че който иска да се позиционира добре в локалното търсене, трябва да има и добра репутация, тъй като там има потребителски ревюта и тем подобни. Интересното е, че повечето потребители, които са направили търсене през мобилния си телефон и са стигнали до нещо, което им харесва, извършват някакво действие в рамките на първия час. И процента наистина е много голям. Според проучването това са 63% от хората, като 55% от тях извършват покупка или каквото сте изискали от тях във вашия сайт или листинг, примерно обаждане или нещо такова, или да се запишат за имейла ви. Още в първия час 55%, понякога са и повече, виждал съм до 70%. И в случая мога да питам всички от вас дали вашите сайтове са готови за тая революция и дали се отварят на мобилни устройства. Колегите преди мен го засегнаха, от Google го засегнаха и казаха, че то не е бъдещето, то вече е тук. Въпросът е дали вие вече сте в това настоящето или тепърва ще навлизате, но трябва да го направите скоро. Сега ще си говорим за локалните серпове в Google, които до момента са основните са 3, много по-рядко се виждат още няколко. Тук наблюдаваме чисти органични резултати. Няма листинги конкретно за Климатици Варна съм ползвал. Излизат само сайтове, както може да се види. В оранжево са AdWords рекламите, както виждате са доста. Това е поне, което аз виждам на моя стандартен монитор на лаптопа. Отдолу вече са органичните резултати. Няма нито един листинг, надолу в страница също няма, може да проверите търсенето на този адрес.
Всеки е свикнал да вижда тези резултати, те са типични за всички, тук наблюдаваме даже микродата. И тук по никакъв начин листинга не влияе няма как да влияе, тъй като още ги няма. В София обаче нещата се обърнаха наскоро, мисля, че преди няколко седмици вече има локални резултати. Тук наблюдаваме вече смесено търсене, само че ключовата дума е София, тъй като за Варна нямаше, за да покажем. Отново имаме AdWords реклами, локален резултат с сайт, отново локален. Тук имаме малко органични и отдолу продължаваме вече с локалните отново. Според повечето експерти това се нарича Blended Search или превод на български е смесено търсене. Смесено, тъй като смесва двата типа резултати в една страница. Все по-често започват да се наблюдават такива неща и все по-често си ги виждаме може би за търсене от типа на малки услуги, от сорта на ВИК услуги, техници, автосервизи. Те почти вече са тук за повечето големи градове. Това вече, малко странно име, OneBox Blended резултат се води, тъй като отново виждаме на първа страница за водопроводчик София, че има една реклама и само едно единствено търсене с листинг, което води до появата на няма карта, а се показва част от информацията на листинга, основната, която следователно може да доведе до обаждане директно, без да се влиза в сайт, в листинг, направо тук. Много малко хора ще го направят, защото повечето нямат чак такова доверие все още и искат да проучат. По-надолу пак остават органични резултати само. Това в България не можах да го намеря, са 3 пака локални резултати. Преди имаш 7 пак, 5 пак. За момента много рядко се виждат, наистина за много малко търсения са останали, тъй като изглеждат по-постнички са от другите и не предизвикват чак такъв интерес вече в хората. И хората искат малко по-шарено звездички, да имате от микродата, линк към сайта, описание понякога излиза. Докато тук просто имаме локални резултати в началото, както беше допреди, ще ви изложа, мисля, че 1 година. И отдолу чисто органични. Това скоро може би няма да го има, такава е тенденцията да се изчиства и просто да се показват много по-таргетирани търсения, което значи, че трябва да правим и таргетирано съдържание. Един голям въпрос, дали да се направите просто сайт или само листинг. Отговорът като цяло е многозначен. Новата визия на листингите е тази и когато я отворите, виждате една огромна карта с много малка информация долу в долната част на цялата карта. Ако имате просто и само листинг, няма как да смените, да сложите някаква по-голяма снимка и да напишете някакъв текст в нея. Ако си обедините Google Plus страницата, ако имате такава, с листинга, може да си промените тази картинка. Ако е просто листинг, Google все още не позволяват някаква промяна. Затова горещо ви препоръчвам, ако имате листинг и нямате бизнес страница, да си направите и да обединявате двете неща възможно най-бързо, за да имате максимална полза. Това вече е листинга малко по-надолу, когато се скролне. Тая голямата карта се свива до такова нещо и се показва основна информация в един листинг. Нищо нетипично, познати елементи, включително снимки от хора, карта, основната информация на самия листинг и загад рейтинг, ако има повече от 10 ревюта по принцип, понякога има и с 7 изкаран загад. Това е уебсайт, страница. Това е всъщност веб страница от вебсайт за климатици, насочена изцяло и само към локалното търсене. Това е лендинг страницата на един от всичките резултати, просто я хванах случайно, не съм го избрал тенденциозно. Както виждате, на тази страница има достатъчно много информация, за да се покаже на Google като цяло, че тук не говорим просто за една страница с контакти, а с страница с много полезна информация, като кога е работното време, ама не просто по часове и по дни, ами има повече текст, има няколко телефона, още един път телефонните снимки. По-надолу в съответната страница видях опътвания как да стигнете до място, кои транспортни линии водят до там, кои номера на автобусите, кога е удобно да дойдете, кога е удобно да се обадите. Много подробна информация имаше надолу, която е показателна, че тези хора явно искат, като някой попадне на тази страница, да разбере къде ще ходи и какво ще получи, а не просто да има един адрес, телефон и имейл. Буквално седях сигурно над 5 минути на страницата, което много рядко се случва. Истината като цяло е да имате и от двете по-малко.
и да наблягате умерено. Трябва да имате, ако сте локални, задължително, всеки бизнес е локален по принцип, всеки има офис, освен ако, даже и тези, които си вършат работата от вкъщи, щом дома им е офис, също могат да се регистрират листинг. Двете неща са навързани с сайта, след като искате да излизате локално. Трябва да се грижите добре както за листинга, така и за сайта. Ако ги слеете с страницата си, може да ги верифицирате. Там вече навлизаме в авторство, Real Publisher и такива неща. Но е добре микса да е умерен и от двете по малко, като оптимизацията на един листинг и оптимизацията на сайт са две вързани неща, тъй като едното зависи от другото. И, например, ако сайта ви по някакъв начин получи наказание за дублирано съдържание, да речем, защото сте решили да копирате някоя хубава статия, съответно и листинга ви ще страда от това цялото нещо. Най-важният елемент в цялата оптимизация, като става въпрос за локално търсене, са така наречения NAP или Name, Address и Phone. В превод на български е име, телефон и адрес. Като под име разбирате име на вашия бранд, на вашата фирма, без разширението отзад, примерно EOD, OOD, AD и така нататък. Ами да речем, ако сте супер водопроводчик, вие сте супер водопроводчик пред хората. Така се рекламирате по вестниците, така ще се рекламирате по флаери, хората така ще ви познават. И естествено няма как да пропусна линковете, винаги са били най-важни. Малко по-специфично е за тях намирането им, но за тях ще говоря след малко. Основните елементи на една локална оптимизация на сайт като цяло, вече споменахме за име на фирма, адрес и телефон, са име на домейна. Ерата, може би много от вас са забелязали, че ерата на Exact Name домейните, като например климатици, Варна и такива неща, си заминава. Все още има много такива резултати, наблюдавам ги, но от опит ще ви кажа с един репорт към Google и просто изчезват. Включително домейни на български, на кирилица, с тирета или каквито там магии някой се опитва да прави, не минават. Брандиран домейн в по-дългосрочен план от 12 до 24 месеца просто завзема изцяло, има много по-голям шанс, отколкото Exact Match домен. Първо, защото Exact Match не е препоръчителен. Google са го споменавали в support форма няколко пъти. Той не представлява бранда по никакъв начин. Може да си направите отделна таргетирана страница, ако имате конкретен продукт. В момента се сещам, Samsung правят така, за по-известните си модели телефони. Отделен сайт, само че той се води така наречения микросайт, той си е тематичен, насочен към едно единствено нещо. Във вашия случай, ако имате няколко, примерно, офиса, да речем имате 5 пицарии, може да си направите листинги, само че за всяка пицария трябва да е по-добре си направете отделна страница в сайта за всяка една пицария, като място, къде се намира с основната информация и желателно е, аз препоръчвам горещо, карта от Google да се ембедва, но ги третирайте като отделни страници една от друга. Както и ако тръгнете да пишете новини за тях, това, което се е случило в едната пицария, може да се стесни търсенето, да не е общо 15% отстъпка за всички фенове на нашата Facebook страница, да речем, за всички пицарии, може да насочите към един локейшън, в който има може да си изберете, може да спрете събития каквито си искате, нали? Всичко е до идеи, които създавате. Няма ограничения в това нещо, но всеки един локейшън е отделен и работи сам за себе си. За момента това е нещо в Google, което и се управляват отделно, докато във Facebook, доколкото знам, последно страниците, поне международните и на големите брандове, минаха управляват се от едно място. Ако конкретно се сещам за Милка, как единия ден имаха много малко български фенове, изведнъж станаха няколко милиона, просто от Facebook обединиха нещата да е по-лесно на маркетолозите. Вероятно и тук това ще се случи, тъй като тенденцията се прелива към Google+, а Google винаги са слушали това, не реагират веднага, нали, изчакват, тестват, но в един момент се стига до там, че ви дават това, което искате по възможно най-простичка и лесен начин да го ползвате. Тук тенденцията е същата. И естествено брандовете винаги са били предпочитани, тъй като се очаква един бранд да се налага извън Google. Идеята в локалното търсене е вашия бизнес да съществува реално, някъде да го има, хората да могат да го посещават. Следователно, вие трябва да имате марка. Следователно, тая марка се налага по някакъв начин и хората ви познават и извън интернет. Или поне това се очаква от вас. Title таговете са това. На съответните страници, които са таргетирани,
Също желателно е да показват за къде стана въпрос, най-малкото като град. Не е задължително да включвате квартал, а за България не е толкова развито. Примерно в Ню Йорк спокойно може да си напишете, че става въпрос за Бруклин. Тук в България едва ли Google все още не са свикнали да разпознават кварталите или поне може би ще го направят в бъдеще, но ако напишете, че бизнесът ви е в Мусагеница, защото вчера минавах оттам, по-добре напишете, че просто е в София. Вече на самата страница в текста може да си уточнявате колкото искате, до еди кой си блок и така нататък, но в самият тайтъл, който се появява горе в браузъра, по-добре си напишете примерно пицария в София или пицария, каквото си изберете име в София. Оттам нататък минаваме на headings, които са за семантиката на текста. Обикновено един текст или една страница винаги започва с H1 tag, който едва ли не се очаква да е най-важния. А в HTML5, доколкото знам, може да имате колкото искате, в зависимост от това къде са разположени. Там вече колегите програмисти ще ви помогнат, аз знам колкото да им обяснявам. Също в хедингите е добре да има за какво стана въпрос, какъв е бизнеса и какъв е локейшъна, като ако можете и това да го комбинирате с така наречения call to action, било т.е. с помощта на копирайтер, е най-добре, тъй като това може би е едно от първите неща, които привличат вниманието на потребителите. Може да сложите, че предлагате и промоция, също дърпа вниманието. Обикновено първият хединг е най-голям от всички, останали под него. За метатаговете също е важно да се описва, там обаче до момента MetaKeywords по никакъв начин не влияят на търсенията, освен за Google News, но там е отделна тема. Тук говорим само за MetaDescription. Също е добре, виждал съм най-добрите практики, се описва се в първото изречение за какво е бизнеса, примерно водопроводчик в София, с ВиК услуги, ремонти, там каквито си искате неща, телефон и ако може да се вмъкне още нещо, тъй като е ограничен до около 150 символа някъде, понякога и малко повече се показват. Но това е много основна информация, която като се покаже в търсенето, да даде на потребителя много ясна представа какво всъщност ще види на тая страница. В случая, ако е с водопроводчика, ще види водопроводни услуги и може да ги намери директно на еди кой си телефон. За геометатаговете става въпрос за едни такива странни неща, които аз мразя. Това са метатагове, които казват на Google, конкретно на ботова и не само на Google, къде точно се намира вашия бизнес според координатната система. Обикновено тези координати могат да се вземат по всяко едно време от Google Maps, като се види embed кода. В embed кода винаги е скрита тази информация. Като идеята на метатага е да покаже на робота къде конкретно се намира вашия бизнес и оттам нататък да може дори в локални, защото понякога и локални директории има, които скрепват за дата, да ви позиционират или поне да знаят, че там има някакъв бизнес. Връщам се на предния слайд. Слагайте ги геометатаговете. Някои хора казват, че не помагат, други, че помагат. Не са забранени от Google, препоръчват се. Никой не казва как конкретно влияят на сайта. Проучвания не са правени. До момента не съм видял и някой, който иска да направи с това нещо, защото е доста специфично. По-добре да ги има, отколкото да ги няма. По-скоро само ще ви помогнат, отколкото да ви навредят по какъвто и да било начин. KML мапа е подобен на сайт мапа. Това също е XML, в XML файлове се генерират. Има много KML генератори, безплатни са. Като в една KML карта може да има много адреси. Трябва да имате само една KML карта. Не е задължително да пускате по всяка една за всеки един локейшън, който имате. В KML по този начин Google Earth ползва KML, за да си генерира повечето локейшъни. Бяха го посочили официално. Това също по никакъв начин не влияе пряко за вашето класиране. В смисъл, това, че имате KML, пък конкурента ви няма, не е никаква гаранция, че вие ще излезете по-напред. Но е просто още един елемент от целия коктейл, който е по-добре вие да имате, отколкото те да нямат. За Google Maps код на сайта не е въпросът да просто да вкарате апито на Google и да си правите някакви собствени карти там с къщички или с някакви по-странни иконки. Тук говорим за една страница, която показва само къде се намира вашия бизнес, какво предлага и примерно как по-лесно да стигнете до там, как да се правят различните плащания, колко са методите на плащане. В случая идеята на тая карта е просто да се вземе embed кода от Google и да покажете на хората къде всъщност се намира адреса ви, за да могат дори с мишката
просто без да излизат от въпросната страница, да видят къде е адреса. Оттам нататък вече могат да си вземат опътвания, как да стигнат до него според тяхното местоположение в момента. Могат да го препоръчат на приятел, ако се кликне на карта, вече се отваря изцяло на Google Maps и оттам могат да се правят още други много работи. Съдържанието съм си го оставил почти накрая, защото в крайна сметка всеки един бот чете основно съдържание и по неговото качество преценява кой да ходи по-нагоре, качество и популярност. Преценява вече кой сайт или коя страница да е по-напред от друга. В случая става въпрос за съдържание конкретно, тематично и релевантно за вашия бизнес. Може да е един параграф до, да речем, 100 думи, който да описва, че вашия бизнес е такъв. Примерно, ако имате някакви награди или сте отличени от някоя асоциация, включете ги. Това е ценно. Като идеята на това съдържание е не просто да ви позиционира по-нагоре, а да даде на хората някаква стойност. Ако можете да ги накарате и да шернат, примерно в Facebook и в Google+, и в Twitter, LinkedIn и така нататък. Другите социални, там в България, ProBook също върши хубава работа, ама не прекалявайте. Това съдържание. То вече става популярно и по този начин явно вашия бизнес показва, че хората го харесват най-малкото. Което е пак социален сигнал, който в последно време правих няколко теста и се оказа се, че всъщност социалните сигнали помагат много и резултатите са доста по-добри, отколкото очаквах. Като имате социални сигнали, показвате, че вашия бизнес е реален. Хубаво е социалните сигнали да са от хора с наистина реални профили, което ще рече, че няма смисъл да си правите, да речем, 100 фалшиви профили, от тях да споделяте, безсмислено. Трябва да има някаква активност. Като съдържание, това не е само ограничението да имаме един текст. Може да имаме снимки на нашия бизнес отвътре, отвън. Ако в момента се сещам за пицария, може би, защото съм гладен. Да речем от пицарията на пици, нали, красиви картинки, които да ме накарат да кажа вау, примерно. Също видеа, спокойно не е задължително да е професионално видеото. Може да хванете телефона си и да направите просто едноминутно видео на това как са разположени масите, на сервитьорките, дори в кухнята, ако не е забранено там да се влиза, не знам какви са им изискванията. Но също едно видео също върши много по-добра работа, отколкото просто картинки, защото хората могат да го кликнат и да видят, че това нещо е реално. Има си хора там, нещата са, не са просто едни картинки обработени на Photoshop, които да изглеждат невероятно. Може да качвате графики, каквито си пожелаете, включително инфографики, стига да има кой да ви ги направи и да имате достатъчно данни, за да ги покажете. Като под инфографики, ако питате някой графичен дизайнер, ограничения няма. Зависи от данните и от неговото въображение и от вашите изисквания. Мнение на клиенти също е хубаво да има на въпросната страница за бизнеса, като сега от чисто пиар гледна точка е добре мненията да са само хубави, едва ли не най-добрите. Мнения може да се съберете, ако не ви се пишат на вас, защото съм виждал някои хора си ги измислят. Може да си питате най-близките приятели, роднини, никой няма да ви откаже да ви напише 3 изречения хвалебствени за бизнеса. И за последно съм си оставил микроформати. За микроформатите преди мен говориха достатъчно, мисля, че. Микроформати задължително трябва да се използват на такава страница, тъй като това, което се генерира в серпа с микроформатите, не влияе пряко отново на класирането, а по-скоро на кликаемостта, тъй като резултатът изглежда по-различно от другите, ако те нямат. И потребителя много бързо може да прецени, да речем, ако единия бизнес има 5 звездички, пък другия няма, ами аз лично ще кликна на този с 5 най-малкото да видя защо има 5. Явно е по-популярен от другия. Следователно, click-through rate се повишава, а Google със сигурност, мисля, че Salesforce го доказаха с едно от последните си проучвания, че колкото по-висок ви е click-through rate, толкова по-нагоре отивате в класирането. Съответно, логиката е, щом имате по-висок click-through rate, вие сте по-популярни и по-полезни. Не изглежда толкова сложно, звучи наистина сложно обаче. За геотаговете обяснихме. Какво е Google плюс Authorship? Васко Тошков преди мен го обяснява надълго и на широко. В локала това нещо може да се използва отново по малко по-хитър начин. Очаква се, като един бизнес е реален, дори да е само от един човек, той един човек да си направи профил в Google+, където може да се попълва описание,
вероятно този човек може да разписва и блог или да пише някакви новини или статии полезни и съответно да се верифицира като техен автор. А съответно, ако има блог, блога да го верифицира като пъблишър. Хубавото е, че тук може да поставяме съответно име, адрес и телефон в нашето описание. Google не забраняват, няма лимит там на описанието, линкове могат да се слагат в описанието. И това е една възможност, която много малко социални мрежи ви дават, да имате пълна свобода да правите каквото си искате в описанието, естествено без да слагаме снимки и тем подобните. Линкове ги споменах. Снимки също ваши и на бизнеса може да слагате в описанието, като на снимките може да слагате описание и да описвате за кой локейшън става на въпрос. Като наистина авторството в Google очаквам до може би 2 или 3 години да има доста ключова роля в позиционирането. За момента не съм забелязал, освен на персонализирани резултати, да има някакво влияние, но се очаква примерно някой човек, който явно го следва 3000, тъй като е лидер в своята ниша или е по-известна личност или е експерт, никой не го познава. Поне това е логиката, която Google вероятно ще следва по това, което виждаме днес като патенти, като доработки, като налагания от страна на Google и имплементацията на Google+, която пък там изцяло вече персонализацията влиза много по-надълбоко. Както виждате, Google+, поглъща едни от най-успешните продукти на Google и продължава да го прави. Вероятно идеята е да направят нещо като Facebook, мрежа, в която влизаш и седиш само в нея и не излизаш. До момента марки и компании добре го постигат, Facebook ги гонят, бързо ги настигат, но това е тенденцията, която целят и двете мрежи, Google също. Как се прави линкбилдинг за сайтове, които искат да се позиционират по-добре локално? Както казах, извинявам се. Както казах, линковете все пак за един сайт си остават едно от водещите неща. Важно е обаче откъде имате линкове към дадената страница, за да се позиционирате локално. Линкове за локалното търсене е добре да се набират от така наречените локални директории. Малко по-нататък има един слайд, който води до една таблица в Google Docs, където съм изкарал, мисля, че са 50 от хубавите български директории, които си заслужават за момента. Трябва да са от локални директории, тъй като в локалната директория си попълвате информация за вашия бизнес, поне в повечето е така, и стават релевантни линкове до някаква степен, не са с огромна тежест, но в дадените директории може да си посочите типа на бизнеса, някои позволяват кратко описание, други не, телефона, името на фирмата и линк към сайта, което казва съответно, когато Google сканира този линк, че той се отнася за такъв тип бизнес, защото текста около него е обграден, линка е обграден с такъв текст, че става въпрос за такъв тип бизнес и този линк има някаква релевантност, а не просто да сложим, да речем, на сайт за винкели линк към пицария. Нямат нищо общо. Социални мрежи, най-популярните в Google+, задължително бизнес страница и листинг и по възможност ги сливате възможно най-бързо. Процесът е доста бавен в България. Верификация на листинг съм виждал до 3 месеца да се чака картичка само за листинга. Като се обединят двете, за да се верифицират и да се слеят в едно цяло и да станат страница и листинг, месец и половина все още чакаме. Не знам кога ще дойде. Втори пин се изисква. Дано да ги оправят тези работи, да работим малко по-бързо. В Facebook също, в Twitter никой не ви спира, имате право на кратко описание, винаги можете да вкарате адреса и телефона, достатъчно е, пробвал съм. За коя друга мрежа сетих? ProBook, също може да си правите фирмени профили. В LinkedIn може да си направите профил на самата компания, където отново има възможност за описание и линк към сайта. В Facebook може да си направите страница за самото място. Зависи вече там от маркетинговата стратегия и какво ще предпочитете. Съдържание, както казах, много е важно да имате съдържание. Не препоръчвам използването на директории за статии. Или може би има 2-3 в България, които наистина вършат работа, но имайки предвид от Google как заклаха всичко останало, вероятно и те няма да просъществуват дълго. По-добре си направете блог или секция с новини на сайта, в които
в едно от двете, каквото си предпочитете, може и двете, който има по-голям ресурс, да пишете новини, които се отнасят за дадения град, примерно. Да речем, ако пицарията е в София, се очаква да пишете новини за София. Ако имате повече от едно място, може да ги комбинирате, няма проблем. Но идеята е, примерно, като пишете нещо за София, винаги може да насочите в край или пицария. Това също е релевантен линк. Може да е от вътрешна страница, но е релевантен и показва, че това място се намира в София и прави пици или ги продава. Сайтовете за групово пазаруване, един от по-хитрите начини са, защото там, поне конкретно в Грабо, съм виждал страници на бизнеси, в които е описано с какво се занимава бизнеса, къде се намира, адреса, телефона, и който може да си го позволи или го има в предвид като част от маркетинговата си стратегия, добре е да го включи. Едва ли от Грабо ще ви се разсърдят, ако го направите. Участие на събития, като тук става въпрос, примерно като днескашното събитие. Има блогъри, има разни познати, които после ще пишат за това събитие. Винаги може да поискате един линк, никой няма да ви се разсърди. Медиите също ще пишат. Освен това, отзвука там вече някой пък може да се сети след време, че ви е видял на еди кое си събитие, също да пише за вас, да ви препоръча, било той в социалните мрежи. И там вече се развива малко по-друг ефект, но идеята е да получите линк. Тук говорим само за линкове. В форумите също може да правите линк билдинг. Чрез подписи не е да слагате линка в подписа, може, но не е толкова релевантно, защото си представете колко мнения има на една страница. Хитър начин е да го правите полезно. Примерно в тема, ако някой пита за тип бизнес, в който вие сте част от тая ниша, може да не си препоръчвате директно бизнеса, може да препоръчате дори няколко, обаче ще имате линк. Лошото е, че там линковете се много бавно се индексират. Няма значение. Линка си е линк. Няма линк си е линк. В случай с dofollow и nofollow виждал съм 95% nofollow и 5% dofollow, които са пред мен. Просто бизнесът е популярен. Няма значение. Тоест трябва да спамваме блоговете на другите коментари. Не върши работа. Виждал съм много такива бизнеси. Идеята е да се правят натурално. Сега, ако някой тръгне да го прави ръчно и конкурента ви излови, няма да си заслужава труда. С инфографики също се правят, поне в България не, навънка. Последния път, като правих инфографика, ми излезе към $700 и генерира малко над 800 линка, уникални, в смисъл тотално натурален линк билдинг, просто си беше бейтинг. От всякакъв тип блогове и сайтове. Съдържанието там нямаме контрол над него, но като цяло ефектът се получи много добре за излезени малко под $1 на линк, без да си включваме нашия труд часове, което едва ли някой друг може да го постигне като с нещо друго. Статия в българска медия, последно 300 лева ми искаха за 3 линка да сложат вътре, не си заслужава много. С видеоклипове също, като има няколко канала, има YouTube, има Vimeo, Vidware и така нататък. Там могат да се поставят описания, пак могат да се поставят линкове. Линковете са релевантни, ако си напишете описанието като хората. Тагове също могат да се поставят. И вече има опция да се генерира съдържание от потребители, върху което поне в YouTube до някъде има контрол, до някъде не. В другите не толкова. Коментари в блогове. Тук говорим за релевантни блогове. В България поне нишовите блогове са много малко или повечето са просто нечия сателитка, ама буквално е сателитка. Оттам аз лично не бих пуснал линк, просто няма да ми даде стойност. Става въпрос за наистина тематични блогове. Имаше някакъв за готварство, не мога да се сетя в момента кой. Да, там бих си пуснал коментара и бих си препоръчал и бизнеса. Гост авторство. В България мисля, че тепърва почна да се развива. От около няколко месеца забелязвам, че повечето големи блогове и сайтове почват да пускат възможност. Не всеки, но повечето хора да си пуснат някаква статия според тяхната тематика и правила. Ако сте готови да вложите достатъчно ресурс да направите едно проучване, какво искат и какво ще ви коства на вас да напишете една статия, която наистина да има шанс да бъде одобрена, защото повечето искат да ги прочитат и тогава да ги пуснат, направете го.
Безплатно е, от гледна точка на това, че няма да плащате за статията. Поне те, които наистина дават гост-авторство, не които пускат платени публикации. За спонсорство вече на местни клубове и събития, там не знам колко локални, ама наистина локални, малки и средни бизнеси могат да си го позволят. Много е специфично като условие. Но ако се направи, отзвука може да е наистина достатъчно голям. Оги пусна достатъчно линкове на партньорите. Мисля, че показа за какво всъщност става на въпрос. За бизнес контакти и партньори, тук вече говорим наистина за малко по-развити бизнеси, които, пак ще се върна, зарежда от някоя компания с продукти най-малкото. Ами поискайте си един линк с описание. Никой няма да се разсърди. Разменете си линкове. Ако освен маркетинг менеджера ви няма нещо против да показвате с кого си партнирате. Направете си една страница с партньори и просто опишете с 3 изречения кой ви е партньор и с какво се занимава и си бъдете взаимно полезни. За приятели и познати, там вече казахме, няма ограничение, единствено какво ще ги почерпите. Вече за всякакви други креативни идеи, изцяло вашето въображение и възможностите на интернет за момента, може би ако седна някъде на дискусионна маса с хора и сме върху една идея, сигурно ще измислим още 30 начина по какъв начин да си намираме линкове. Тук ви споделям, този бутон е този линк. Едни подбрани български директории, както казах, в една екселска табличка. Обновявам си я в реално време. Един води до Google Drive Doc. Така че който иска може да си я букмаркне или да си я свали, кой както му е по-удобно. Тук съм малко... Извинявам се. Тук на този слайд съм наредил най-полезните ресурси, поне които аз ползвам. Като първите са по-скоро да си намирам на конкуренцията къде са ходили, като ги гоня в началото, докато ги стигна. Ahrefs, горещо го препоръчвам да си следите линкове към сайта, много бързо ги индексират. Дори за български, последния път, за 3 дена вече имах почти пълна картина на това, което съм направил и което сме тръгнали да правим и можехме да ги наблюдаваме в реално време как всъщност се разпространява цялото нещо, дори и да не го правим нарочно. Open Site Explorer на SEO Moz обновява се много по-рядко от Ahrefs. Горе-долу 2 пъти в месеца съм виждал най-много, което там вече говорим за някакви по-дългосрочни стратегии, които ще трябва да са 12 и плюс месеци. Иначе Ahrefs, Majestic SEO също е добър тул за следене на линкове. SEMrush, който не знам колко е познат, но SEOquake като тул би трябвало да ви е познат, но същата компания е SEMrush. SEO Power Suite, на Link Assistant е сайта, линковете са тук вътре. На SEO Power Suite също е познат така сред родните специалисти, много добър тул наистина. Единственото ограничение в него е, че е десктоп апликация, десктоп приложение и няма онлайн базирана версия. Изкараха нещо, в което явно имат участие, но не съм го тествал и не мога да ви го препоръчам за момента. Отдолу малко източници на информация. Това са местата, които най-бързо и най-често изкарват новини, свързани с локалното търсене, било то само за листинги или за сайтове, включително апдейти, новини, видени промени в алгоритмите, популярни теми от Google Places форума и проблеми, които едва ли за Google ще ви кажат. В смисъл, това са примерно бъгове, някой по-голям бъг, почват да пищат много хора във форума и това са местата, на които може да видите за какво става на въпрос почти в реално време. Формулата на успеха в локалното търсене е въпрос, който има наистина много отговори. И като цяло аз успях да го сведа до няколко основни принципа. И то е да правите нещата постоянно и да не трябва да се отказвате. И плавно. Не може да имате реален план днеска, примерно да е отворен бизнеса и да очаквате след един месец той да е на първите места и да задминава неща, които са от години на пазара. Това много трудно ще стане. Важно е да се гледа в детайлите, като визирам в случая един сайт. Виждал съм, примерно, много предпочитат поради малък бюджет, хващат един WordPress, взимат някаква платена тема и правят едно голямо мазало.
И това като се мине през чекър за стандарти, просто е ужас. Може да се оправи. Аз не съм програмист. Има колеги, може да ги питате, доколкото знам, повечето предпочитат да правят нещата на чисто от нулата или с някаква тяхна разработена система, съобразена с всички стандарти. Трябва да мислите първо за хората. Какво ще направят хората? Роботите са правени от хора. Намерите ли начина, по който мислят хората, игнорирайте роботите. Те ще дойдат сами и ще ви намерят и ще ви оценят. Ако накарате хората да ви оценят, няма да имате нужда от това да мислите за роботите почти никога. Другото много важно е да се следите какво прави конкуренцията. Не говорим само за линкове и откъде се намират мнения, а говорим за това какво правят и извън интернет, защото тук говорим за локални бизнеси, от сорта на къде вашите конкуренти участват по събития. Ако са ресторанти, дали не дават примерно обедно меню, в което всеки има 10% отстъпка, ако отиде до 11 часа. Някакви по-странни такива маркетингови решения, които забелязал съм, че много малко, почти никой не го прави в България, не знам защо. Как да следите конкуренцията? Може да го правите 2 пъти в месеца за по 2 часа. Наистина отнема толкова. Говорим за доста среден бизнес. Вече големия би трябвало да има един или двама човека най-малко, които само това да правят. Много е важно да имате реалистични таргети и очаквания, а не имал съм случай, аз сега като дам тук едни пари, тук милионер ли ще стана? Не. Освен ако не давате милиони. Което пак не е гаранция. Ако като малък бизнес, ако той планира да инвестира, да речем, 200 лева в реклама, няма как да имате очакване да изкарате 20 000. Това е нереално, примерно. 400-600 е по-реално, нали? Това е достатъчно голяма възвръщаемост за вашата инвестиция, която сте направили. Не говоря за време обаче. Някои хора може да вложат и 3 дена, други може да вложат и 2 седмици. Зависи вече кой как възприема нещата от възможностите. Нещо, което Майкрам, мисля, че говори днеска, не можах да присъствам, е да си управлявате риска, при това трезво. Риск менеджмента в България съм забелязал, че много малко компании го практикуват. Като пример мога да ви дам, ако имате 2 човека персонал и сте ги претрупали с работа, какво ще се случи, ако един се разболее? Кой ще му поеме работата? За такъв тип управление на риска говоря. Трябва да бъдете в час с новостите в нищата. Налага се днеска, няма как. Много е динамична средата. Всичко се развива много бързо. Буквално нещата се променят едва ли не всеки месец. Излиза по нещо ново, тръгва нещо ново. Има нов тренд, който може да се хване. Нова възможност. Всъщност възможностите излизат всяка минута. И трябва да вярвате в себе си и в успеха и да не позволявате, наистина не трябва да позволявате на негативни мнения и коментари да ви заливат и да ви казват, не, това няма как да стане, не е възможно и така нататък. Това просто ще ви измести фокуса от основната цел. И никога не правете веб спам. Причините са много прости. Google се борят срещу това нещо от много време. Напоследък го правят много агресивно. Дори наскоро по погрешка баннаха dig.com, защото са преследвали някакъв странен линк. Просто деиндексираха целия сайт от, мисля, че беше 700 и няколко милиона пейджа. Просто изчезнаха от Google и ги нямаш като бранд. Оказва се, че е грешка, но просто показва колко агресивно Google иска да се бори с веб спама под всякаква негова форма и преследва нещата до последно, когато ги хване. Има слухове, че в момента изследват цялата мрежа на SAP.ru. Няма го потвърдено, просто Мат Къц в един твит каза, че се заема с някаква много голяма руска мрежа за линкове. Всички предполагат, че е SAP. Важно е да не храните тези 2 животни в момента, защото в началото казахме, че листинг и сайт са като едно цяло и работят заедно. Ако сайта ви е захапан от панда или от пингвин, листинга страда почти моментално и първо трябва да се изликувате сайта, преди да продължите с всичко останало. И трябва да мислите за бъдещето, което може би е нещо такова. Има слухове, че следващия апдейт на Google ще се казва Зебра. Аз не знам как ще се казва, затова съм си избрал едни странни животинки.
Ако някой ми измисли име, винаги може да ги сподели в Google Plus и в Facebook да се забавляваме. Не е Заец Иво, мерси, ама нещо друго е. Ще му измислим име, като излезе. И защо е важно наистина да не мислите за това как работят алгоритмите на Google. Днеска Мария го каза още в началото. Това съм го извадил от едно интервю за Вести БГ. Както виждате, през миналата година са направени над 660 подобрения в алгоритъма, което прави малко по-малко от 2 на ден. Ами ако може да следите толкова много неща и да се аджъствате според тях, обадете ми се и аз искам да се включа в този екип. Както казах, важното е никога да не се отказвате, ама никога, в смисъл, хванали сте една стратегия, направете я до края. Ако спрете по средата, никога няма да видите какво всъщност ще се случи и ще имате едни резултати, които са просто частични и те ще ви дадат най-вероятно грешна представа всъщност за реалната обстановка. Една изненада, този слайд е само за тези хора тук в залата. SEMrush се свързаха с мен, както казах, това са авторите на SEOQuake, може би много в залата го ползват. И набързо, защото това стана наистина в последния момент, решихме, така като идея, един подарък за всички, които са тук присъстващи, да ви направят подарък. Подаряваме на всички един месец безплатно в SEMrush, като за целта нямаше как при регистрацията просто да се вкара промокод, с една рускиня си писах и стигнахме до извода на двете стъпки. Наложи се. Наложи се. Влизате на този адрес. Слайда ще го оставя, после ще го споделя. Ще накарам... Да, ще се наложи с всички. Там пуснах вече друго. Само промокода може да се използва само през тази страница. Не знам, защо така са го направили. Някаква странна система тяхна си. Регистрирате се, вкарвате промокода. То всъщност още на самата страница се вкарва този промокод. И от SEMrush казаха, че дават на всеки, който го ползва един месец безплатно. Под секрет. Няма ограничение в използването на промокода. Който иска, колкото акаунти да си прави. Написаха ми го, имам го черно на бяло. Кода е валиден до края на май. Това е единственото условие, което ми вкараха. И не знам дали има въпроси. И дали има време за въпроси. Имаме, време за един-два въпроса поне имаме, така че давайте. Ето има тук. Да, само се представите. Дали там? Не чакам. Имаме голямо количество фермери, даже 3000. Които идват при нас, даваме им някаква услуга, болница. Как може да ги ползваме най-хитро и позитивно из двете страни, за да подобрят нашия ранг? Аз съм пробвал да ги карам да пишат резюмета, да пишат тук много се кефя, да постват снимки, като че ли не са получавали, няма се да го правят. Имаш ли някаква идея? По принцип е ясно, че хората очакват да получат нещо, за да го дадат. Тоест, да им кажа, за да дойдеш за това, първо направи това, дай ми документ, снимка, че си го направиш, ще пусна в залата. Примерно. Проблема е, че Google примерно не толерират такива практики, обаче никой не ви спира да го правите по мейла. Мейл кампания. Публично, ако това се обяви публично, примерно, който дойде и направи това, ще получи някаква отстъпка или нещо, не се толерира, не казвам, че е забранено, но имаше случаи, в които бизнеси биваха наказани за такова нещо, говорим за локал конкретно. Обаче, ако това го направите по мейлинг кампания или друга социална мрежа извън тяхната, няма как да ви. Като действие, кое най-добре? Или нещо безплатно, може да зависи за какъв бизнес става на въпрос. Някакъв креатив, нещо, което да има стойност за тях.